Дами и господа ми боксери, ютубъри, аз съм Fit47, стария компютрикс, това е новия компютрикс. Разбрахме го вече. Дай ми на мен брони такива неща. Здрасти, няма ли да кажеш? Здрасти. Нас всички лайняри и питняри. Не обиждай хората. Аре, извинете, аре, ви боксери. Честита бъдни вечер от Коледа. И от мен. Това е в честа. Айрон е в честа, тъй че се направи. Имам 9 хартия. Вари за това крави. 4 печката, още 4 5. Имам 26, 27. Имам един сак и 7 айрон. Вече и 8. Вече и 9. Ти какво ще прави сега? Търся крави. И съм за храна. Пиле, искам да те убия. Тук е бъкано с овце, но няма крави, човек. Овце ти хвара. Картина, знаеш как се прави? Не. От овце май. Той ли? Прасета! Прасе! Ти нали знаеш, че овцете пускат само вълна? Да, знам. И от вълната се правеше нещо там. Нали, гледах в един епизоди там. Ще гледам в YouTube. Какво става, пиле? Искам да те убия. Ела тук, бе! Запази ли къщата? Не. Ясно съм я запазил. Мали. Мета се справя. На кой лайва си? 18. Аз съм на 20. И как? Искаш ли да видиш? Да, и как? Ей, сега като спрем епизода и ще видиш, че съм на 20. Ей, сега ако се събере колко малко, ще стана на 21. Браво. Прасета, ако искаш, са телепортни. Искам крави. Да, за да си направим книги, нали? И букшоп. Първо ни трябва 2 диаманта. Имам си. 4 обсидиана. О! Костана. Дънжън! Ехе. Телепортни са. Йоа! Бързо! Отвътре има скелети, май. И точно след скелети има дънжън. Сега видях. И ми се чуваш. Какво ще правим сега? Ям корабика. И ги нападаме. Атака! Атака! Умри. Какво правиш, бе? Убияш ли ги? Да. Би. Гости! А? Къде е този дънжон? Йоа. Чуй се гласа. Идвай. Секунда. Копа е надолу. Чакай, внимавай. Още малко, това е последното. И ако лава в моята семена. Чакай, какъв е дънжона? Чакай. Зомбита. Не. На скелети. Направи се на креатив. Искаш ли да се направим на креатив и да ги убием? Не, аз няма да се правя. И ти ли се прави, чули? Аз няма се правя. О, ти мръсна, да ги избим, бе. Аре, изведнъж ги нападаме. О, така! Мрете, бе. Хилп, бе, помощ! Виж, бе, убият на човек! Къде спиш? В честа ли мислиш само кой има? Уит Gunpowder мрежа. Нищо
Е, тук е Майрон, бирай го, ако искаш. Махти, аз си убивам зомбита там, че има лед с викалер. Имам лоша новина. Какво? Ендерман. Чакай, идвам. Отдолу се чува са отдолу. Добре, Ендерман. аз ставам критив и излизам нагоре. Що? Отивам за крави аз. Варя, ще обикалям тази мина. Чули? Да, само че ми лагва. Лаго ли че? Какво идеш, бе? Корабик. Ти изяде ли си ги? Да. Имам 13 прасешки пържбори и 5 такова пилешки такова. Пилешки и такова. Бучета. Мале, човек, някой чука на прозореца. Какво? Някой ми чука на прозореца, реках, че е дядо Коледа. Ти вярваш ли в него? Ти? Аз не. Да, че някой постоянно чука. Какво? Някой постоянно чука. Ало. Ало, някой постоянно чука, пък няма никой. Чай, няма никой пък. Айде, чай да отворим, да видим дядо Коледа, може се приземе тук. Крадец да не. ОМГ. Като ти е крадец, ще взема меча от Майнкрафт и ще му го навръж в газа. Диаманти. Кифи са. А? Кифи са. Нищо се кефа. Епизод... Ако искаш да го видиш. Епизод... 2, 3, 4, 5. 5 диаманта. Слагаме ги в честа, защото скъбихме много диаманти. И какво? И какво слагаме ги в честа? Ще ги слагам. Чай, че нямам пържурите ми ги отраха, бе! Аз де ти ги дадох? Не. Нямам ги пържурите. Ето ги. Намери ги. Добре, аз се прибирам, спирам епизода, добавяме френда ни в там. Кой? Филиан. Кой сте ляна? Филиан. Това Лармен ли къв беше там. Кой това бе? Дето Ларман строяхме къщата оная на крайцева ни. Чакай. Къде си, бе? В къщата съм човек, спираме и тук епизода Аз почувствам не. и отивам вънка да видя, че някой само хлопа по прозореца. И после ще снимаме ли следващия епизод? Да, и ще добавим фифи. Добре, надявам се да ви е харесал, дами и господа. До Ай, чао. виждане.